жабите себе страшни, да, жабите не говорят, да, жабите го правят, да. Толкова ги харесвам тези баскетболисти. Боже, толкова са готини. Кога ще ни забият? Момчета, тройка! Уау, те играят толкова добре! Кати, Кати, да не те ударих. Добре ли си? Всичко е наред. С радост хванах топката ти. Смайли, хвърли ми топка. Макс, подай ми я. Добре, значи не съм те ударил. Това е. Спри да крещиш. Да тръгваме. Жабите са готини! Жабите са страхотни! Слушайте, момчета, скъсах с Настя, но не мога без нея. Искам да си я върна. Ей, не искаме да те слушаме как хленчиш. Може ли си или не? Иди загримирай с нея. Тя не иска да излиза с мен. Ай, сега ми купуваш кифли, аз ще излизам с теб. Бейсболистите са готини! Бейсболистите са страхотни! Бейсболистите са най-добрите! Патрик е готин! И нашите момчета са готини! Удрям! Да, кученце, твоята топка е незначителна. Салата, здравей! Мога ли да пиша за теб? Ти и Айс, заедно ли сте? Да, вече сме двойка. Ние не сме двойка. Оставяме на мира салата. Кой е този? Колингът на Смайли, предполагам. Уау, кое е това хубаво момче? Това е ново момче ли е? Уау, току-що видях много красиво момче. Момичета, вижте! Момичета, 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 знаете ли какво ще правим сега? Момчета, чакайте!